Правиме Лимон чалендж. да започваме. Това са лимоните. Ето виждате отблизо, че са истински. И трябва да ги измучем. Добре. 3, 2, 1. Не мога да го понеса. Той за първ път яде лимон. Да, за първи път ядем лимон. Аз не. Аз да. Това се случва, когато в канализацията попадне твърде много вода. Добре, аз почти го изпих. И добре. Готови сме, само трябва да го... Ще паднахме път малко. Хора, изядохме лимона, беше... изпихме лимона, беше ужасно, но ще изпим още. Аз паузирах клипа, защото им влезна лимон в раната, както виждате. И да знаете, това не е среден пръст. Ето го. И добре. Ето колко. Почти ми свърши лимона. Добре, айде сега. На 3 почвам пак. 3, 1, Чакай да има нов лимон. 3, 2, 1. Ужасно е. Ужасно е. Да знаете, може да го опитвате това вкъщи. Ето аз съм готов. Да. И аз. Ти не си готов, имаш още много. Изпите! Драго, и да дъвчиш. Още толкова не слаб съм. Ти от ли си? Добре, готови сме. Дано да ви е харесало. И имаме страница в Facebook. Още сме... И канал в YouTube. И те скават. Да, така се казват. Да. И това беше от нас. И до скоро. Чао.